Здравейте и добре дошли в днешното предаване на Minecraft Minigames. И днес ще правим Fastbuild, което се чудам. Уау. Става ли да обясня на хората или ти ще обясня? Аз ти обяснявай, защото... Да. Значи, това е... имаме Guardian и ни дава едни постройки. Ние трябва да запомним колкото се може повече тази постройка, как е изглеждала, по какъв начин и накрая след определено време получаваш точки за това колкото по-правилно си го направил. И накрая като изтече времето нямаш право да... ето аз бях направил първи мач. И накрая ти изписва, примерно, ти имаш 20 точки, защото там не си направил правилно това. И това Guardian избира. И този, който е с най-малко точки, изгаря. И естествено, ако имаш перфект матч, абсолютно всичко, което е перфект, няма абсолютно никакъв начин да изгориш. Да. И ако всички... И няма как да изгори никой, ако всички сте с перфект. Вау, ето този губи. Сигурност. Как някакъв е сложил крафтинг тейбъл за бога? Омага ти мога крафтваш неща. Ама за какво? Двама изгоряха, да. Не, той излезе. Не, защото в принцип по някой пъти двама излезе. Добре, ето на това загубих. Ето на това загубих миналата игра. Аз съм го правил първи матч, ама доста е трудно. Да, е много гадно, защото има някои неща, които са много сложни, както да ги правиш. Да, стълби. Да, а и плюс това ти отнемат страшно много от времето, а ти те разполагаш толкова. Някъде половин минута има всеки един. Да, трябва да го направиш идентично копие, иначе този пичага е там, дето лети. Е там. Чай, че да не се разсейвам. Ще те отстрани. Ще те уволни, буквално. Защото е шефа. Има малък спек, който днес заради някои неща, които правя в момента, може да чувате музиката. Да. И аз вече съм изгорял, защото обърках едно блокче и да. Ами аз, не, някакъв няма да изгори. Някой ще изгори, само стълбите е сложил. Дай сега там би трябвало на тата ми Сашко да му изпише точките. И да. Даже горе там ви изписва останалите играчи, кой раунд. И да. И ви дава, да, и забравих да ви кажа, че след като постройките се махне, вие може да взимате блоковете и най-гадното е, че ако бъркате едно място, едното блокче, просто, да, играта ви е... Може да не загубите, но може да, нали... Ако сте единствения, който го е сбъркал, нали, тогава да. На тази игра винаги, на това винаги печеля. Ама, са заради спека. Това беше това беше готово. Това беше... Значи, водиш ме с една секунда и нещо. Две. Да, с 2 секунди и 4, защото... Добре. T-Rex Ribcage, вау. Между другото, това от Golden Glare такова, ми спечели миналата игра. Дано да не трябва да се съревновавам. Да, и сървър е Soulplex. Да, той е на един мой тъп приятел, който не знае какво значи Soul. Soul означава душака за хората, които не знаят. Ако не учите ми. Да. Да, и в средата ви пока... Не. Аз го мога, това е елементарно, какво не? Брат, това толкова пъти го сбърках. Толкова пъти. Просто ми омръзна. Ти си единствен, който го бърка, човек. Човек не мога да го запомня. Стигам до една част. Ето, до тук стигам винаги. Даже тук. Даже сега го... Аз дори се бавя. Представи си. Аз не разбирам точно как трябва да се направи. Лесно. Може да гледаш от мен, ако не можеш да го направиш как трябва. Един го беше направил за 2 секунди това. Невъзможно. Аз ти казвам. Добре, сега тук как трябваше да се направи? Готов съм. Аз тук не знам точно. Ти съвсем го сбъркам. Добре, няма да изгориш, ти спокойно. Да, ония другия май е по-зле от мен. 87%. Браво, бе. Виж моето. Добре, вече си знам къде ми е била грешката. Тия 4 блока, да, точно. Хора, фекът няма да го има много скоро. Но защото си взимам, познаете какво. И вие не ме познате. Една част, която е много важна. Чисто нова видеокарта. Добре, не знам как някакъв човек стои тук при мен и ме гледа.
Да, и като умрете, мога ги спектейтвате останалите. Да, и сте някакви гардиани. А понякога сте хора. Да, и при мен някакъв човек тук си дойде малко и майче при теб в момента. Чай, че аз съвсем се обърках тук. Готово, първи О, мач. мале! И тримата. И Аз пак те бих аз съм с една стотна. Вау, не, това не е реално, човек. Не е реално ли? Не е реално, че те бих с една стотна, не бях първи. Опа, че нещо тук. Питай се, Валю, аз съм доста добър на тази игра. Добър си. Не струваш, бе. Ти ли бе? Не, ти. Чакай си много общо така. Good. And good. А Валю няколко пъти беше го сбъркал това. Не, веднъж го сбърках и то окончателно. О, не. Така, зелен. Добре, запомни, гордо. Добре. Значи, Зелено. зелените бяха... са как бяха? Значи, зелените бяха... Съжалявам хора, ако нещо объркам, защото аз не съм много добър на тази игра. Не, замбървах мача, окей. Да, значи... Валя, аз губа споко. Губя. Това тука. Това... Как Валя, ти беше? губиш, съжалявам. Как това е тука? Така... Първият матч! Ти гледаш от тоня, Не, заклявам се, изобщо не съм гледнал и едно. Запомних до 3 и онова едното отгоре и оттам на след добре. 60%. Ей, сега ще гледаме Лупус, как се... Съжалявам на това, просто... аз съм като... Аз не мога да запомня. се тука. Аз не мога да запомня цветове, съжалявам хора. Така, значи. Това така. Добре, запомних го. Там има 3, тук така. Добре. Така. Чакай, ще се постара малко да намаля музичката. Тя не е копирайт, попитал съм човека. Така че дано нямам проблеми с копирайт. Така, значи това. Така. Чакай, съм на F1 и така ще обикалям. Добре. Чакай. Не, хайде бе, не, първи, не! Обърках листа. Какво? Какво не ми е правилно, бе? Нещо не ми е правилно. Какво не ми е правилно? Умрях! Защо? Не, нищо не, всичко ти е правилно. Не, с едно полки съм... Да? Всичко ти е правилно. Даже аз съм бил първи. Що не ми го изписа в чата? Всичко ти е правилно, бе. Изписаме 100%, what? Сега ще изключа синематика. Добре, сега ще влезе. What? Защо съм чак тука? Да. Влязох. Не. Така. Но what? Чакай, че съм още на F1. Ами, я да видим сега дали влязох. През това време аз ще погледна видеото. Да, аз влезнах 4 от 8. Да, ясно тук. Добре. Обаче Бързо в дупката. Знаеш късметлийското ни място? Хора, не копирайте нашите късметлийско място. Не, копирайте ако искате. На мен не ми трябва. Не стигнах. Сега ще изгубя първи. Добре. Но аз не разбрах. Също човек. 5. Аз не виждам нещо. Но разбирам, изписам и 100%. Да бе, аз видях всичко. Не, тук никой не го запомням. Редстоуна трябва да видим, бързо. Не мога да го видя. Нали? Много е гадно как... Кое беше? Черното ли беше първо, бе? Да. И с 3 нагоре и така. Добре. Сетих се как е сега тук. Ти не можеш да го видиш отгоре. Не разбирам, той е клей... Не клей, не знам там. Саян ли трябва да е клей? Некъв го беше направил 90 и някакви си процента. Аз имам две редстоун. Аре бе, що не мога дабъл джъмп на? Да, аз май че загубих. Не загубих. Къде си слага този редстоун? Отгоре някъде. Да. 61%. What? Ясно. Направил съм го с едно блокче по-настрани, виж го. Вау. Аз го направих почти пръх, само не знам къде е редстоун. Някъде отгоре по 2-1. Томърс Хамър.
Има доста като цяло неща. Да, и спека почва да се оправя, но за съжаление каза хора. Мисля, че сетих от какво е спека даже. Какво? Майче от музиката, дето ни пусна. Ама... До сега не ми се е случвало, така че да. Ма до сега не съм пускал музика в клипче. А пак ли сме ние тримата с Лония Голден нещо си? Да, тя до там до тебе. Той е нещо доста добър всъщност. Това е момиче. Не забеляза женския скин ли какво? Да. Сериозно победиме момиче. Аз съм преди тебе, май. Срамувам се от себе си. Това е... Човек, не е срамно да ти победи някой по-добър от теб. Прощай, но не ми е приятно да загубя от момиче. Нищо лично. Ма ти е приятно от Ивета да загубиш? Не. Да бе, тя не че спортира, не да спортира. Че ли ме показах, бе? Тя спортира ли нещо? Да. Май. Какво спортира? Спортира. Обърках го. Нещо така... Не мога да скоча по-високо. Окей, знаеш какво? Мога, бе, забравих. Сори хора, ама съм просто така. Май че аз губа този раунд. Да, аз ще го... Дали ще го успея да го направя? Аз Не! Едно блокче! Никой не е първи матч. Брат, едно блокче сложих го на доня! 66%, май че аз губа. Не! Сашо, виж къде съм сложил блокчето, виж! Вау. Я напиши в чата едно блокче. Това пак е от миналия рунд. Much love. Любимото ми човек. Твърде много любов. Мъч не е твърде много, а много само. Не, хора. Аз казвам, че е твърде много, защото миналия раунд ни го даде. Много любов и сега пак, нали? Oops, am I the worst guy on the world? Yep, am I. Yep. Това... Това момиче трябва да е най-добро на това. Вау, момичето най-потруднено. Точно сме, Сашо, едно към едно сме. В една секунда една сме. Това си го спомням, добре. Значи тук. Да, това е лесно. Ма, кое е първото блокче? Не е розовото. Така. Не бе, не ще правим нещо розово, което и двамата не знаем какво е. Мисля, че е сепия. А ти, Вале? Аз тук вече изгубих страшно много време и вече аз ще загуба този раунд. От едната или от другата страна се... Някой ще... Я! Как го направи, бе? Готов. Всички сме, ма. Не! Аз знам как да го направя най-бързо. Строиш ги едновременно и двете. Червено след това, сино след това червено. Взема като объркам. Не, без такива обърквания, повече не. Аз, брат, бях сложил цялата една обувка. Какво викаш, първо синьо, после червено? Човек, знаеш ли с колко раунда бях стигнал с некъв? Не бе, тук е бял. Валю, внимавай да не объркаш. Две блокчета. Три блокчета. Не, виж колко ти трябваха. Не, човек. И синьо, и бях... мага, как си объркал мазно! 2 блока бяло, не е така. Нищо. Рип. Гледай ме, тъмън. Риперониус. Тук ще спечеля. На мен това никога не ми се е падало. Не знам, на мен ми се падаха много твои, така че да. Щеш да си падна, ако беше оживяло. Ето защо никога не ми се е падало. Значи винаги умираш. Мисъл, и до сега не съм срещал да ми се падало. Айде, защо така се стресирам? Та не го прави как трябва, значи. Виж ли тази прави? Го бай по-бавното. Така, спокоен бъди. Да. Омага! Виж колко бих? 400. Това е лесно. Да, аз това много лесно го правя.
Чай да се спомня кое беше. Кой цвят първо трябва да натисна? Едно или две беше? Ами тъмно синьото. Едно. Тъмно. Тъмно синьото. Ето, Добре, да, обърках се. Значи, при тебе човек да не се обърка, бе. Ами, аз като кажа някакъв друг цвят и вие далтонист. Не говорим за тебе. Ще има и нови поредици, като Don't Starve или... Вау, това е просто... Вау, виждаш ли? Не чу... Чупи едното блокче. Вау. Лесно. Но винаги губа. Лесно, но винаги губа, нали? Упс. Упс, не там бе. Да, докъде е стигнала? Ами тя прави първо страничните. Не бе, стига съм чупил. Добре. Браво, сега ще първи. И Какво? она е първа. И она е първа. Да, също с тебе. На мен не ми изписа името. Добре. Първите знам кое е. Така, почвам направо от стълбите. След това слагам цветен стълб. Отивам тук. Ние правим две фази за билд игри и това е май. И защо? Защото ще стане твърде дълго. Аз към някъде към 22 Ми минути. даде точно. Но сега колко е? Сега ще ти кажа. 16. Тъмън докато свърши играта. Да, майче. И още една май. О, моля те! Да! Спечели! Не. Браво, уим. Не. Виждам какво е направила. Да, тя е сложила тия, да. Чай, защо има допълнително листа тя? Не, виж тя как ги е направила с по две. Не, виж бе. Тя има допълнителни листа. Да. Какво? Защо? Какво? Добре, май тая е хакер. Да, хора, ами аз викам един билд батъл по-добре. Добре, айде. Да, защото хора видяхте и при мен, и при нея. Да. Чакай, на мен нещо такова само влезам. Защото аз като играх... Айде бързо, че има един човек. Браво. Последния. Аз като играх и на мен ми беше 100% и все пак тя би. Сега Саша беше направила абсолютно същото. Тя имаше даже бонус листа и нещо. И тя пак би. Нещо... Намери се. Нищо, аз знаеш колко победи имам. Не знам, не мога си видя статус. Сървъра няма статус. Ето. Да, Ето статус. Имам бе. Като си в играта и пишеш статус или някакви такива. Имам 6 уина, 7 губе. Геймплей 13. Така, Фики. Ей, Фики! Къпеш ли се ти? Бибис. Не, това беше на Азис. Как да направиха Фики, защото никой не съм го виждал? Еми, само казвам, има тънки крачета и големи и горната му част е доста по-масивна от долната. С каква коса е? Не знам, черно. Не съм го виждал толкова много. Остави ме на меня. Поне тук не трябва да се тревожа толкова много за времето. То ще снимаме ли на Тонстар? Какво трябва да правя? Фики, къде си бе, момче? Тънки крачета, викаш и големи ръце. Да, той има бати мускулите, ама няма никакви крака, човек. Какви панталони мога да му сложа? Дънки, значи синьо. Се сетих как ще го направя. Ще изглежда готино. Поне... Къси дънки, виждал ли си? Ще му направя една червена блузка, защото никой не съм го виждал това. Значи викаш, той е голям, не е дебел. Не дебело, просто е доста по... Масивен викаш. Не знам, смисъл, не мога ти го обясна точно. То между другото, като каза, това като ми отдах, бях се прибирал от английски и гледам някакво ново билетче такова за от планета там сайта. Не сайта ми, програмата. И само гледам някакво нов талон и само Фики на това, на снимката. Добре. Чакай да кажа нещо. Хора, ако сте заинтересовани от Game Ninja и от Готика,
На 7 май отивате в НДК-то, входа е 10 лева. Да, ако ви харесва готика, нали, Не само отидете. Да, и Heaven Bull, кой бе още там, Дидо Ди може да не дойде, със сигурност. Защото той е в Дания или там къде беше. Да. Още не си ги слушай. Фики, не те знам как изглеждаш, ама силно си грозен. Сега стига, тук може да има някакви... Може да е Фики в играта, нали? На него ще му е най-лесно как да се нарисува. Аз никой не съм го виждал това. Аз не слушам чалга, аз слушам трап. Направя някаква така коса. От уния кърли, не знам как дори изглежда. Абе, маймата, може ще го направя Рошев като Слави Трифонов. Да има коса. Ето готово. И нека го направи нещо като дебело и между плочка и дебело и някакви дебели ръце. И сега ще сложа една табелка. И ще напиша, ей, Фики, Фики. Нещо не ми излъчва. Готово. Да сме на пода нещо по-денсърско, т.е. ще сложа бикани. О, леле! Тя да го пусна в Cinematic мода. Косата му прилича се едно с някой, дето показва среден пръст. Упс. Cinematic мода е много труден за контрол. Хора, забелязали ли сте този глич, дето Ноч не е поправил? Виждате ли никнейма на човека до мен? Ето там, дето е. Като съм на F1 не трябва да показва никнеймовете. И това е... Искам да видя дали ти си до мен. Не си никак до мен. Ей, хора, един бърз глич в тази игра. Колко взял? 3. Кой ти каза толкова много? Де ми да вечераш? 3 ми те взял. Хора, един глич, който един мой приятел ме научи. Упс. Не става. Той преди ставаше. Така. Вало, почти го си готов, нали? Моето ми се получи. Мисля, че така изглежда Фики. Съжалявам за хората, които са чалгачи и обичат Фики, ама аз дори не знам кое е това. И ще му сложа и буски. Донесъл и всичко. Тънки кръченца, както ми каза. Фики. Да на теб дават става. Това трябва да е Фики. Добре, аз му давам мега грозно. Аз му давам грозно. Окей. Не. Big nose. You have a big nose, motherfucker. Това по-скоро е Пинокио. Аз му давам... Не става за нищо, то е грозно. Не ми дай да Опа, вече вотнах тука. Ще вотна още по-зле. Мега грозно. Какво пише? На Фики. Вау! Да бе, на Фики. Фики няма и е толкова част от него. Ето мене! Не ме прилича на Джон Сина. Аз знам Джон Сина! Ма ти дам мега хубаво. Все едно е дебел, така си му направил мускулите, човек. Отгоре се слагат мускули, умник. Знам, обаче, знаеш как и прилича, ако му бяха отгоре. Аз му давам това хубаво. Аз му давам става. Ей, Фики. Майната ти. Добре, аз не разбирам защо. И това какво трябва да е? Фики, който яде нещо. И да ви се похваля, имам нова мишка, която все още не мога да свикна заради скоростта й. Това е Фики. Ама ви забележи отдолу. Да, дадох му много грозно само заради това.
Чакай, много е къс. Как така стана? Да, Еми, хора, това ще е всичко за този клип. Надявам се да ви е харесало. И ако ви е харесало, естествено, оставете един лайк. И отидете на Готика Channel и там оставете един лайк. Довиждане.